Здравейте! Човекът и неговото падение, част 2. Това, което бих искал да обсъдим, може би е за това как повечето от нас, които започват от YouTube да правят някакви средства или се опитват да направят някакви средства, повече кленчим. Какво имам предвид на това? Еми, сигурно то си така изглежда и така си звучи. Примерно, помогнете ни с Патреон или пък харесайте видеото, споделете го. Да, окей, ако ви хареса, се го споделите, но защо някой трябва ви казва, нали? По принцип, вие си имате мнение. Да, верно, че повечето ни репортери са някакси неоценени. Те дори нямат вече това, което го имаха преди. Страстта, изгряваща, бързината, с която говорят, която начина, по който информация са взели от интернет. Да, имайки на предвид, че по-голямата част от ютуберите или пък от VBOX, или пък от Patreon или където идея, Twitch също. Да. Имам предвид, че всеки краде от някъде, взима информация, за да може нещо да направи. Да, малко са хората, които дават своя вид информация, но информацията през по-голямата част е повтаряки се, копи-пейст, от което се прави страшно много пари за повечето. Да не говорим, че по-голямата информация е така. Заспиваме. Защо ли заспиваме? Защото е глупава. Скучна. Ненужна информация. Примерно, за повечето хора, какво са яли, какво са пили. Стига бе. Седно ти не можеш да се сетиш какво би искал да ядеш. Така ли? Че трябва някой друг да ти каже какво да ядеш, след като има толкова много рецепти. Няма значение. Това е падение. Да си губиш времето в гледане на репортажи. Информацията, която ни трябва, е може би нещо, което ни вълнува наистина. Примерно, някой ги вълнува танци, други ги вълнува други езици, трети ги вълнува някаква история. Да, окей, вълнувата история, ама вземи ти я прочети. Ти я набери тази информация, ти си разпредели тази информация. Не очаквай някой друг всеки път да ти дава тази информация на готово, защото този някой друг се си изкара парите от тебе. Тоест, ти си му заплатиш по един или друг начин. Дали то с гледането, дали то с харесането, дали то с спонсорирането, ти си му подпомогнеш, бе. До такава степен сме стигнали, че от всичко изкарваме пари и от нищо не го изкарваме. Аз, примерно, не изкарвам от YouTube пари, защото реално погледнато не съм интересен човек. Не съм вълнуващ. Не казвам много неща. Нямам харесване, нямам споделяне, нямам нищо. Все тая. Аз не го правя за това. Аз го правя за себе си. И да, бих искал и да продължа да го правя. Но понякога се нуждае от съвети. Но съветите пак е нещо, което, да го кажем, е нещо, което ви го давате. Като пример, това означава, че крада информация от вас. Което означава, че си изкарам прехраната през вашия гръб. Което е глупаво, нали? Да, глупаво си. Ние сме така направени хората. Да крадеме и да използваме това, което имаме за наши цели. Но, пак го казвам, предаванията са просто вече ненужни. Може би на Цанов наистина са интересни, сигурно, защото е млад, вдъхновен, мотивиран от всякъде да може да направи нещо, но същевременно добре изкарваш пари от другата страна.
Няма значение колко е корумпиран. Не мога да кажа, защото не съм виждал да взима средства от някой. Имам предвид други средства, не такива, където са като плащане, чрез спонсориране или еди какво си. Има пари под маси, нали знаете? Но не. И пред него не съм, т.е. с него не съм го виждал. И не мога да кажа някой да дали е взимал, но се знае за някои от други, които се чувал. Това винаги е имало нещо като информация. Информация за този е направил еди какво си, този е направил еди какво си, този е добър, този е лош. Но също времено тази информация с нищо не ни помага, след като ние може само да се ядосаме, ако някой откраднал, а друг, примерно, е станал някаква личност голяма. А ние сме на долното ниво на тъкавала и се чудиме. Може ли и ние да станем някаква добра личност? Не, не може да станем добра личност, защото същевременно само мислиме кой как е станал, а не ние. Или пък информацията за НЛО. Стига, бе. Ние знаеме, че има НЛО. Колко ни е нужно повече информация за това? Първо на първо, ние не сме ги виждали. Ние не сме комуникирали с тях. Не може някой да комуникира от другите страни, примерно главнокомандващи, като в генерали, такива неща. Да, разбира. На кой го интересува? Ние сме обикновени хора. На нас ни е заложено да се развиваме. За едно развитие се изисква спокойствие и цел. Цел в живота. И най-вече мисъл. Да мислиме за това, което трябва да направиме. Да ние имаме цяла страна. Цяла страна за поддържане, а същевременно даваме на някакви други да ни решават как да я управляваме. Стига, бе. Това е наш народ. Нашата българска страна. И същевременно чакаме Европейския съюз да ни решава. Не може да си оправим нещата. Корумпирането си е насякъде. Корупция, айде, така се го каже. Страшно много. Мога да ви дам примерно някакъв, как да го кажа, идея за корупция. Вземете примерно няколко бизнеса, прехвалете ги на някой, припишете ги по-точно на някой циганин и готово. Имам предвид първоначално, когато вземете бизнесите, направо си ги развийте както си поискате. Вземете парите на хората, ако това ви е в кръвта. Но ако не ви е в кръвта, просто не правете такива глупости. Трябва да се бориме срещу корупцията. Трябва да се бориме срещу лошото. А лошото е, че алчността ни погубва всички. Аз не мога да съм алчен. Сигурно, защото никога няма и да видя пера. Колко глупаво звучи, нали? Съжалявам. Но то си е така. Парите не идват при хората, които са честни и добри, а идват при тези, които знаят как да ги управляват. Дали то, че служи, дали то, че е с мотивация на по-големи места, но с борба. Борбата може да е също такава и лоша, така и лоша, и добра. Зависи. Но по-голямата част от Европа дават, разбира се, по-големи пари. Затова какво казваме всеки път? Аз отида да работя в чужбина. Поне така се викаме. И да, тези, които отиват, изкарват сумата пари, а също времено гледат да не ги харчат там, защото цените наистина са големи. Апартаментите струват, т.е. наймите са страшни, но трябва да се пазят. Така, какво мога? Т.е. край на част втора.